музикант, кавалджия, един поет, едно светло видение. Изкуството от изкусити е отвътре да си вкусил божественото, но и да опитваш да съблазниш другите с него. Изкуството може да се нуждае от материалното, мраморът на Микеланджело, мастилото на Шекспир, дървото на кавала и дъхът на кавалджията, но е дух и го превъзмогва или го губи. Малцина от изкушените с изкуство, въпреки техненето си, са забогатели. Богат си с дарби, артист е, но си безсребърник, защото си ги взел назаем. Теодосий в превод значи подарен от Бога. И това е един музикант, който връща дареното